Болницата, в която се намираме, е уникална по своята същност. Уникална е затова, защото тя не се занимава единствено и само с диагностична и лечебна работа по отношение на безплодието. Идеите на управлението на болницата и на нейния основател доцент Щерев са, че болницата трябва да бъде комплексно, лечебно, преподавателско и научно заведение. Така че в действителност ние се занимаваме с различни дейности. Едната насока в тези дейности е естествено основното лечение на безплодие. Последните няколко десетилетия нашата малка страна България, за съжаление, се намира в демографска криза. Имаме удоволствието, като един от пионерите в лечението на стерилитета в България, да дадем своя малък принос за това семействата, които се обръщат към нас в желанието си да имат дете, да можем да помогнем на всяко едно такова семейство да се здобие със своя рожба. Между 10 до 15% от двойките в репродуктивна възраст в продължение на повече от 12 месеца не могат да забременеят по естествен начин. Именно по тези причини те търсят помощ в клиники, подобно на нашата болница. В момента съществуват главно два метода за решаване на проблемите на стерилитета с помощта на тези нови репродуктивни методи. Единият метод е тъй нареченото класическо инвитро оплождане, където яйцеклетките, получени от жената, се поставят в контакт с сперматозоидите, получени от нейния партньор или мъже. През 1992 година един друг гениален учен, който се нарича Палермо, решава и проблемите на мъжкия стерилитет. Т.е. в случаите, когато мъжа няма достатъчно сперматозоиди, които биха могли да оплодят нормално яйцеклетката. Този метод се нарича ICSI. Разбира се, има и варианти на тези методи, но ние в момента няма да се спираме на тях. Намираме се в една съвременна ембриологична лаборатория, където се извършва биологичната част на методиките по инвитро оплождане. Пред вас е тъй наречения ламинарен бокс. Това е една апаратура, която създава завеса от стерилен въздух, така че да не могат да попадат бактерии и други вредни вещества в петритата, в които са яйцеклетки. Яйцеклетките и ембрионите се отглеждат в инкубатори. Тези инкубатори поддържат съответни условия, които се доближават до условията в матката на жената. Тези условия са поддържане на определена температура, както е в тялото, и поддържане на въглероден двуокис, както и поддържане на определена концентрация на кислород. Друга част от апаратурата, това е стереомикроскоп или бинокулярна лупа, с помощта на която се откриват яйцеклетките, след като бъдат извадени от жената, и се извършват различни манипулации по тяхното, със самите яйцеклетки и ембриони по тяхното оплождане. Това се нарича инвертен микроскоп, който е съоръжен с апаратура, микроманипулатор, която позволява да бъде извършен този метод, за който говорихме, метод ICSI. При този метод се залавя един единствен сперматозоид в една много специална игличка, и този сперматозоид с помощта на тази игличка се вкарва в самата яйцеклетка. По този начин се получава оплождане на яйцеклетките, които не биха могли да бъдат оплодени по нормален начин от сперматозоидите на съпруга.
Всяка година на 25 март, Благовещение, денят на непорочното зачатие, вече повече от 20 години нашия екип събира тези дечица, за да следим тяхното израстване, да се радваме заедно с техните родители и по този начин това ни стимулира да можем на все повече и повече двойки в България да помогнем. Между 10 до 15% са тези двойки, както казах в началото, и разбира се, не на всички успяваме да помогнем, но важно е желанието и усилията. Знаете, в нашата страна повече от една година финансирането работи, т.е. работи фонда за финансиране на двойки с подобни проблеми, което значително облегчава двойките в подпомагане на проблема с стерилитет.